България след моето освобождаване започна да се разграбва. Всичко това, което 3 поколения българи създадоха, се разграбва и продължава да се, за съжаление, продължава да се разграбва и сега. Трябва да се спре това разграбване. Никакви доказателства и маневриране, че се изгражда демократично общество, не могат да прикрият агонията на българина. Защото кои са много богаташите? Те са 5 на 100. Останалото, една част едва свързва, както казва народа, двата края, а другото е пълна мизерия и изражда. И за съжаление, грабителството върху България продължава и сега. Ето това ме тревожи. Да. Но аз съм под домашен арест, на мен са вържени ръцете и краката, зад мен не стои никаква организирана сила. Моли си представите партията Столетница, която се обяви Българска социалистическа партия, наследила и активите и пасивите на миналото, а активите и пасивите на 30 годишното управление на тази страна аз стоях. Защото 9 години бех председател на Министерския съвет и близо 20 години бех държавен глава. Ето всичко това, което създадаха 3 поколения българи, започна да се руши и да се разграбва. И това, което ме мъчи, това е, което не ми дава покой. И откровено да ви кажа, ето сега предстои след няколко дена аз да чествам своята 85 годишна. Съгласно традицията, това е кръгла годишнина. Но аз много се колебаех. Дали трябва да чествам 85 годишнината? Известно е, че аз пари нямам. Ясно е, че тук спонсори трябва, както ги наричат сега спонсори. Такива спонсори се явиха много. И в София, и в родния ми край. Но пред мен стои въпроса. Какво ще стане това честване? Нема ли да бъде както всички други? Пир